едно любовно послание за този месец, предстоящия, който идва, на вашия празник Свети Валентин, бихме искали да изпратим едно така общо послание, първо към всички вас, които сте тук, да изследвате вашето най-голяма страст и вълнение, да спрете да слушате негативни сценарии, да се смеете повече, да се забавлявате, да се чепатите, да се лигавите, да се смеете с пълно гърло, да играете и да обръщате внимание на любовта. Обърнете внимание на любовта от днес до края на февруари месец. Засилете я, приложете я, интегрирайте във всяка ваша малка дейност, която можете да се сетите. Излъчвайте любов, бъдете добри. Това е много важно в този момент. Няма да обясняваме защо от подробности, просто бъдете любов, интегрирайте я, излъчвайте я, раздавайте я, все едно имате в изобилие, наистина имате. Играйте тази игра като милионери, енергийни милионери, които имате зад гърба си, в джобовете си, в подвъзглавниците си, в буркани, имате в изобилие любов. Раздавайте я, харчете я с пълни шепи. Това е нашето любовно послание към всички вас.